Софокене. Паса към Алекс Колев. Шпагат в краката му, страна на Симеон Славчев. Няма сигнал за нарушение. Контратака за Локомотив София обаче също няма, защото нарушението на Цунами води до официално предупреждение за капитана на Левски. Привърженици. Сега обаче центрирането вече е факт. Удар, който е отразен от Александър Любенов. След това атаката за Левски е преустановена. Категорична изява като изчистване. Евертон има подкрепата на Майкон и Марин Петков пред себе си. Удар в средата на вратата. Имаше и рикошет, което означава 1-0 за Левски. 4 минути преди края на първата част. Евертон иска този гол за себе си. Имаше известна доза късмет, разбира се. Живко Миланов и Станислав Генчев със сигурност могат. Левски с две последователни възможности открили се пред сините в рамките на само няколко секунди. Още една такава града. Локомотив Пловдив оцеля в последната. Около нито пък и самия страж Мартин Луков шанс да се намеси. Късмета се оставено като санитарен минимум. Камдем пада на тревата. Оливер Камдем, нарушение няма. Цунами. Пас на фланга към Мустафа Сангаре. Отново надбягване, което той печели спрямо Мартин Паскалев. Стреля! 2-0 за Левски. Точка на спора. Мустафа Сангаре 5 минути преди края слага печат върху третата поредна синя победа от началото на сезона. Левски ще завърши и третия кръг в шампионата като лидер с пълен точков актив за щастие на ето тези сини привърженици. Гиев, който се справи по прекрасен начин, успя да боксира топката. Още едно подаване, удар с глава от много далеча дистанция. Последни 10 минути на срещата. Дали пък статичното положение, някое статично положение, по-скоро няма да направи така, че двата отбора. Негов съотборник да играе с топката. Евертон бава с ново подаване. Възможно за Левски, топката преминава агонизиращо близо до страничната града на Хеник Бонман. От коридора. Зад гърба си. Има ли нарушение тук срещу Ахмед Ахмедов на Цунами? Отговорът е да. 8 минути след началото на сблъсъка, първо официално предупреждение и то отива на сметката на капитана на столичани. Майкон към Цунами. Сангаре добре се завъртя, очакваше подаване, Алдаир получи топката. Успя да си отвори позиции за пас към Александър Колев. Шут на Колев! Доста неточно изпълнение от Охене. Включва в разиграването Цунами. Ляво Майкон чака топката. Цунами играе сам! Опасно изпълнение на капитана на Левски. Той продължава бразилската връзка към Цунами. Цунами с центриране към Мустафа Сангаре. Продължава да бъде използван Мустафа Сангаре основно с физиката си тогава, когато може да гардира топката с гръб към вратата. Цунами с центриране отново към Сангаре. Топката отклонена, спасяване на Артур Мота.